Истината е, че всеки един от нас може по някакъв начин да стане жертва на измама или друго престъпление по един или друг начин. И това се случва, защото нашите липси и дефицити, с които ние не знаем много често какво точно ни липса и коя нужда не е била задоволена като деца. Реално това е вратата, която стои непрекъснато отворена пред всякакъв вид поведение, което може да бъде много нараняващо, както в офлайн, така и онлайн. Какво толкова? Хакнаха ми Фейсбука. Обаче, хаквайки ви Фейсбука, замислили сте се дали имате с този Фейсбук профил свързан някакъв корпоративен профил. Например, някаква компания имате. И каква компания е силно казано, много често има различни майки, които в период на майчинство, например, искат да продават някакви дрежки или там продават някакви стоки във Фейсбук. Те си правят така че корпоративен профил, сайт във Фейсбук и много често връзват с този профил дебитна или кредитна карта. Защо? За да плащат за реклама, да бъде спонсорирано дадено съдържание. Вие обаче като го вържете този платежен инструмент с вашия профил, когато хакерът хакне вашия личен Facebook профил и от него влезе в служебния ви, т.е. този, през който правите някакъв тип бизнес профил и вътре имате дебитна или кредитна карта вързана, той на практика много лесно може да разплаща този инструмент за други реклами, за други профили, за други сайтове, нещо, което съм сигурен, че ви няма да искате, но той ще го направи вместо вас.